Добре, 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 добре. А, хора, да знаете, че следващия стрим директно, без да се питам изобщо, започва в Twitch. Даже сега, ако и сега Euro Truck симулатора и тя лаги, директно се префърлям към Twitch. Ако някой иска, ще дам тук линк. Веднага ще се префърля към Twitch там да снимам. Защото всичко се повина сега на YouTube. Сега, няма какво да говорим. Я кажете дали искате Euro Truck, защото виждам, че е добре. Не, не ми е купена Euro Truck. Какво ме забавното на тази игра? Ми просто се експлорваш. Доста хора я харесват, между другото тя тази поредица харесва повече от Soma, повече от Lead. Не знам дали ще се хареса повече от Boogeyman, но близко ще е. Добре, след като сега го казвам. Ще започна една поръчка да карам по улиците. Искам да ми кажете дали лаги. Ако лаги, ще се преместя в Twitch, който иска да идва, там ще има Euro Truck. Ако не лаги, ще си играя тук. Иначе да видя къде не съм ходил, да започна нещо, където не съм ходил. Нещо и което да не е на много голямо разстояние. О, тук не съм бил. Добре. Добре. Пренасвам секси за цветя. Много готина игра си е. Да, знам, че си готина игра, ама... Не знам. Знам, че си готина игра, ама не знам. Та пак предупреждавам хора сега, преди да почна, искам, като почна да карам по улиците, да ми кажете дали лаги. Дали лаги. Ако лаги, давам ви линк за Twitch. Спирам този стрим и се премествам в Twitch. Както вие кажете, всичко се преценява от вас. Защото на мен сега ми върви перфектно. Перфекшън ми върви. Па. Да не се сблъскаме тук нещо. Фак! Спри ме ръчна! Мирослав Свъщенски, не ги прави тия неща, иначе бамвам веднага. А, бе, Данка, не лъжи, че лагва, бе. Хората казват, че не лагва. Аз вярвам на другите хора. Ти си батал. Ти си батал, кой ще ти вярва на теб? Викаш да не има BG, че на пръв поглед няма лак. Надявам се и занапред да е така. Иначе той YouTube ще го удуша. Честно ви казвам. Не може аз три игри да ми върват перфектно и накрая заради тъпото конвертиране на YouTube и да се прецакат нещата. Опа, чайте, че тук има пък... КАМЕРА! Не лагва. Един казва... Един казва, че лагва, друг казва, че не лагва. Последно, лагва. А чакайте, вие с какъв компютър го гледате? Най-много гледате с хиперслаб компютър. Ето сега, един, двама, трима казват, че не лагва, двама казват, че лагва. Да, Любомир Палев, видях, че каза, че лагва. Обаче па на стрима не лагва, бе, аз го гледам, че не лагва. Ето, пак не един каза, че лагва. Обаче той е същия, който преди малко каза, че лагва. Не лаги, бе, на стрима си е добре. Опа! Чайте, че не гледам къде хода и... Съм се загледал в какво вие казвате. Ето, още трима казват, че не лаги, друг казва, че малко лаги. Значи си зависи от компютъра, но за Lead вече официално си лагеше, да, ясно ми. Сега ще оставя мишката просто и ще карам с клавиатурата, тъй че да. Ето, пак хората казват, че не лагва. Тъй че окей, да приемем, че не лагва.
А аз няма да играя много, така. А тези, които им лагва, може просто да си остават стрима само да... като звук да се чувам. Пък ако искат, могат да гледат нещо друго. Не лаги. Добре. На макс ти са графиките, братов, тази игра няма графики. Поне така мисля. Защото аз съм старовил из менюто и графики не съм гледал. Ама чакай, ще проверя за теб. За теб ще проверя. Къде са настройките? Видео настройки. Би трябвало да има графики тогава, бе. А има графика. Обаче не пише за графиката, освен яркост и резолюция, не пише друго. Ама чакай, разширени настройки. А, деталите, всичко е високо. Деталите, всичко е високо. Щом леко лагва, може да ги намаля на средно. Всичко ще го намаля. А, не. Гъстота на тревата ще е високо. Качество на сенките ще бъде... Ай, средно. А, размер на текстурната сенка, всичко ще е окей. Тук ще бъде средно. Средно. Качество на текстурите ще бъде средно. Прилагам. Графичи, така искате ли да спазите? Да. Добре, хора, би трябвало сега вече всичко да е окей. Няма да ми вземат книжката, брат. Стига, бе. Чайте, че аз по тук имам да довършам мисия. Продължавам доставката. Аз сега вече кажете дали лагва, защото съм намалил значително графиките и то си личи. Ама точно му казвате, че и преди не е лагвал, той сега не би трябвало да лагва. А пак ако сега лагва, повече ще е гад и фейла на YouTube. Гад и фейла ще имат YouTube. То като че ли на стрима върви по-добре, отколкото на моят компютър. Добре. Щом казвате, че всичко е окей, значи сега не лаги въобще. Това е перфектно. Разбира се, може да има малки зацепвания, обаче да. Сега, хора, искам да ми кажете някоя тема, на която искате да говоря. Някоя тема, която вас ви интересува. Защото друго си е сега, нали? Та просто да ми кажете... спри се, бе! Просто да ми кажете на каква тема искате да говоря и аз, ако одобрявам темата, веднага ще я започна, разбира се. Тъй като това е Euro Truck Simulator, просто да сидите и да говорите. Докато шофирате. Или поне за стрим вършите тази работа. Тие пък като спрат да ме изчакват. Заботеняци са големи. Его и то, жълти. Лего пътох, сега как да го подмина? Оправи се. Добре. Ти си ми най-якия ютубър, супер! Какво мислиш за Паладинс? Ми не съм я играл, обаче... прилича ми на Overwatch, тъй че сигурно е яка. Какво ми... Да, с това го прочитах. Какви игри имаш в Steam? Над 200 игри. Повечето са бокуци, ама имам и яки. Имам Civilization 5, която я спечелих от giveaway. Откъде я свали? Юротръка ли? Юротръка я свалих от Замунда. Не! Специално тази версия я свалих от The Pirate Bay. Специално тази версия.
Данката, данката, кога ще има сома ли? Сома ще има сещ така. Днеска качих лид, утре ще има клип на сома от стрима вчера, ако те нямаше. Но днеска няма да има сома, може би сома ще има на следващия стрим в понеделник. Какво мислиш за Unturned? Ами, Unturned, сега ще ти кажа, Unturned е готина игричка, обаче не ми хареса това, че прилича много на Minecraft, защото преди съм я играл Unturned. Преди съм я играл, кефи ме, нали, още взето сега има много нови пачове за тази игра. Много нови версии, релисове. Така че, да, готина игричка е като цяло. Тук има някакъв елегантен лак, докато спирам. Не знам дали на стрима ще го има. Обаче като надуя... като надуя... Къв сбусък, кое брато? Сега аз отнасям глобите. Опа, чакай ме. Добре, няма хора зад мен. Айде, къш. Къш, къш, ари беги надалече. Имаш ли Overwatch? Не, иначе ще да играя на нея. Е, сега ще видя и другите въпроси. Иначе Overwatch много макефи. Играх и когато я имаше бетата. Май месец някъде имаше 5 дни, аз я фанах на третия. Обаче я играх, много се скефих. Сега на къде бяхме? Към Гьотеборг сме, 100%. Аре, отплавай. Съв за всички, моля, геймър Бой Иванов, ще те банна, човек, изчезвай. Ще те банна, ако продължаваш така. А така. Лагва леко. Това беше само защото спирах. Не поради друга причина. Докато съм спрял, откакто смених графиките, има някакъв малък лаг. Паче пък като надуя дядо Кавава и всичко ще тръгне окей. Опа. Да, ето тук усещам, че лагва, обаче пък като тръгна на път, всичко ще е окей. Пак ви казвам, тъпия YouTube конвертира много и затова следващия стрим ще бъде в Twitch. Между другото, Twitch канала ми го има като... горе в моя канал, горе... А! Майка му го влага. Горе в допълнителните връзки има... Има връзка и към Twitch канала ми, тъй че там можете да отидете да ме последвате, тъй като ще правя там стримовете. Вече няма да са в YouTube, тъй като YouTube е буклук. Би ли играл Skyrim? Не знам. Много нови релисове има на нея сега за конзолите. Но... Не знам, за компютър не съм гледал клипове, нямам никой представа за какво става въпрос в играта. Но може да я пробвам някой път като бързака пробва игрички, не знам, ще видим. Опа, поднасяш леко, ей, мой. Интересното е, че на стрима играта върви по-добре, отколкото на мен ни върви, докато я играе, поне така изглежда. Ляко е, леко, че се сблъскаш, бе. Ти си по-добър и от PewDiePie. На кое? Ако е на снимането, на клиповете, на обработването, не е вярно. Но... Мерси, че толкова вярваш в мен. Какво мислиш за... За какво? За блокът... Не знам, да проц... Не мога да разбера за кое имаш предвид. А! Какво мислиш за Blockade 3D? Не знам това... Дори не съм чувал това какво е. Някои хора вчера ми предлагаха... игри, които да играят, тъй че... Аз ги погледнах. Не ми фанаха кой знае колко окото, но мерси за предложенията. Тъй, че там може да я видя след малко. Симеон Захарев, минали лид? Не, брато.
не съм минал лид, защото много лагише и хората казаха, че не може да се гледа от лак и аз просто спрях, то нямаше смисъл. Между другото, Симеоне лид ще я приключим в понеделник, ако не се бъркам. В понеделник ще приключим лид. Стрима обаче ще бъде в Twitch, което значи, че YouTube няма да бъде демега в YouTube, където YouTube конвертира всичко и го прави три пъти по-зле, с по-лошо качество, с повече лаг. Тъй, че другия понеделник стрима ще бъде в Twitch. Аз ще кача клипче в YouTube преди да почне стрима, така че тъй като сега една минута след като почна стрима и вие бяхте тук, там обаче няма как да получите извести, затова ще ви кажа аз. И там вече ще разсъкам и лид и ще я приключим, дано да си там да помагаш. Чакайте, че изпуснах някои коментари и че ме изпреварват с тия работи, тук ще се прецакам много яко. Нали не бачкаш и току-що дойдох? Бачка! Реших да я пусна като на шега и тя пазе, че почна. Какво мислиш за Need for Speed? Need for Speed съм я играл като малък, тя е една от първите ми игри и много съм се кефил на тях. Имах я едната ми беше, не помня коя я имах на диск. Я играх на лаптопа, обаче зарази лаптопа и да. Явно имало вирус. Батко ми я даде, ма... Не знам, той лаптопа беше изгинал от всякъде. Почивка не ни трябва се още тук, като гледам в играта. Оп. Играй PewDiePie Tuber Simulation, за да научиш как да бъдеш ютубър. Не, мерси, това е игра, която също като Pokemon Go изобщо не харесвам и не бих играл. Какво мислиш за Adblock-а? Adblock-а, значи Adblock-а е едно доста добро нещо, въпреки че ютубери като например Вената, който аз ненавиждам, сега сигурно ще съм черен в очите на някой, но наистина Вената го ненавиждам, тъй като той мисли само за пари. Той не работи, изкарва си прехраната с YouTube, нормално. И това с неговата простотия, изключете си Adblock-а, за да мога да получавам пари, това е пълна простотия и изобщо този човек, откакто чух това нещо от него, спрях изобщо да го гледам, да го слушам. Един чат блока си е добро нещо и добре, че го има, защото да влезеш в някой сайт и да ви скочат някакви 1080 реклами за купете си нашия най-хубав, най-новия прекрасен крем за бръснене от борчвор или най-хубавото кисело мляко Ниве или пък как да си оголемите патката. Това пълни простоти и добре, че за тази работа го има Adblock-а, да е жив и здрав, който го е измислил. Е, гати елегантното минаване! Това беше много добро. Чайте, че тук има камери. Ще ти 3% макет и трън, бе! Ще ти 3% и 1%. Нищо, няма повече толкова приема. Чайте да видя кой какво ще... Adblock will kill YouTube. Не, мерси! Adblock... Нека си седи, ако ще да убие YouTube. Не ме интересува. Маняка, здрасти отново! В колкото са ще бъде стрима ли, ма питаш, Симеоне? Ми стрима мисля да бъде пак от около един, не знам, ще ви да има една седмица до тогава. То тогава почиваме заради изборите, един ден след изборите, затова почиват училищата, така че да. Ще играеш ли Wolfenstein? Да, Красимире, записал съм я. Сега след Rise of the Tomb Raider, която ще почна като поредица, без да я стримвам, може би ще я стримвам в Twitch, ще видим как ще се получат там нещата. След Rise of the Tomb Raider имаме Wick, чайте, че толкова мен ще го сгаса, имам Amygdala, имам Emily Wants to Play, имам The Evil Within, някои инди игрички, след това имам Bioshock, трите Bioshock-а обаче няма да ги играя една след друга. След Bioshock вече е Wolfenstein, тъй че скоро ще има, спокойно. Скоро... не много скоро, но падеш, има скоро поредица на Wolfenstein и на двете, тъй като обичам и двете Wolfensteinки. Чайте, че то не го знам на къде ще ходи, окей. Спри са, намали, брато.
Ей, сега ще погледна и другите коментари. Просто този завой е много остър. А къде сме тук сега? Насам. Ето ни остават 100 км до града. Чакайте, че... Бързака съб за съб, брато, казах ти, махни тия просто и с съб за съб, защото ще те блокирам. В момента играя игра, но много по-лесно, но много ми е лесно е така да... Такова, да минимизирам играта и да те блокирам. За тази работа си има това... Модератори, но аз не. Може да тура някой модератор, ама не знам, не съм сигурен още. Защото е тепърво втори стрим. С преседата. Чай сега тук да намалим, че ще вземем да се блъснем някъде. Сега на къде сме? Наляво. Намалявам, защото тия тук остри завои при магистралата са много гадния тол, например. Опа, чакай брато да не се ударим. А така, живи здрав да си. Така тук караме само направо, имаме 85 км. Не е вярно, че е с лошо качество. Дано да е така. Както брат ми казва ваксината. Ще те рекламирам в училище утре. Перфектно брат, супер. Дано някой да хареса това, което правя и да се абонира. Да продължаваме да се развиваме. Разбира се, не просто абонати. Така. Братле, мерси, за якия стрим през тези няколко часа, 2 часа, брат. Но съжаление, аз така, добре, чао, дърваря. Знам, че си стрегнал, ма окей. Бан геймър бой, давай, да не имам беге, така съм аз. Що е ми? Щото, брат, се рекламираш, аз много мразя някой да се рекламира, така. Какво правите с това рекламиране? Събирате абонати, но не и гледания. Накрая ще съберете, да кажем, 100 абонати, гледанията ще са и 10. Пример. И ако правите стрим, ще дойде 1-2 човека максимум. Вашите приятели. Това ще. Докато мен... Сега колко човека ме гледат? 20 човека ме гледат. То стрим, общо взето 20 човека ме гледаха. Перфектно. Може ли аз да съм... Да си модератор? Не знам. Ще видя. Спечелил съм ти доверието. По-скоро ти си ми... Кое? Чакай. Ти си ми спечеля доверието, тъй че можеш да станеш модератор. Да, жалко е съб за съб. Чат хелпър? Не, за сега не. Опа. Чакай, аз то го бъснах, ма не ми даде... такова, не ми даде нарушение, перфектно. Не, чат хелпър няма нужда за сега. В Twitch ще го направя това. В Twitch даже ще направя и... това. На стрима да излиза и после... Да, на стрима ще излиза и чата. Ще го направя в Twitch. О, какво мислиш за The Wolf Among Us, Стефане, ти ме връщаш в детството, честно ти кажа. Е, не точно, детството, но преди една година. Преди една година за първи път видях The Wolf Among Us. Снимах я цялата, имам поредица. Долу яка игричка. Чакайте, че аз не мога ви смогна на въпросите. Много хубава графика. Не знам, на средни, на графиката е на средно ниво. На мен не ми харесва, ама щом на вас ви е добре. Бързак много си яка ми, брат. Дано това да го казваш наистина, не подмазвам, защото това с съб за съб е много жалко нещо и много го мразвам. Watch Dogs 2 ще я пробваш ли? Ако излезе безплатно, бих могъл. Ще играеш ли Батман, която всичките, иначе бих провал всяка. Не има в БГ да си модератор, може, що па не. Ще ви тура двама-трима модератори. Дали играе с Вулан Юро Тръка? Не, с копчета го играе на клавиатурата. Просто защото нямам Вулан. А и не ми се купува. Чайте да мога тук, че имам завой. Имам още време да се насладя на стрима ми. Дървара без братва! Дървара без братва, то от камион с дърва пред теб беше специално, пред мен беше специално за теб. Поздрав! Чайте, тук да не се пуснем в някой, ма топа не имам никой, окей. Ние навлезнахме в града Ваксио.
Печалята на годината е Бързака БГ. Тук нещо малко почина да ми лагва на мен. Това е сигурно, защото съм в града. Ама нищо, то сега свършваме. И сигурно сега ще свърши стрима, хората, и че... Да, поиграхме доста стабилно, поиграхме... това. Доста стабилно поиграхме Бугимена. Стигнахме до шестата нощ, което значи, че на следващия стрим ще я превъртя. С ваша помощ, разбира се. Казвате ми откъде идва, откъде да внимавам да идва. Какво? Кефилите Slenderman The Arrival. Брат, превъртях я, как няма да ма кефи. Имам цяла поредицата и че можеш да отидеш и да я видиш. Тя всъщност беше една доста гледана поредица в моя канал за времето си. Тогава имах 500 абонати. 600. Сега съм 1600. Бързака... Аз съм редовен. Супер! 15 човека те гледат. Добре, перфектно. То по принцип... Целият ден... То... Чакай. По принцип целият стрим бяхме... Средно 20 човека, което е доста добро. Благодаря ви за цялата тази подкрепа. Вчера бяхме само средно около 10 човека, днеска сме 20. Благодаря ви наистина. В понеделник да сме 30 и аз падам. Добре, натискам ентера тук. Добра работа. Значи сме се справили горе-долу добре. Само 500 кинта ни взимат. Значи, що годи добре сме се справили. Аз мисля да спра с Euro Truck Simulator за сега, тъй че мога да го изгъса.